Кой надува цените на храните? Има ли виновник по веригата или проблемът е комплексен? Гърмеж на банки по света. Застрашено ли е финансовото здраве на България след изтеклия доклад на финансовото министерство? Стабилен ли е фиксираният курс и разклатен ли е валутният борд? Идея за нови данъци и за отпадане на някои облекчения по ДДС в студиото. Богомил Николов, Асоциация Активни потребители, финансистът Юлиан Войнов, Павлин Петров, Българска асоциация на заведенията. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.